Имало едно време един фермер, който продавал на един пекар по 100 грама масло всяка седмица. След като купувал масло от фермера в продължение на няколко седмици, пекарят решил да провери дали наистина тежи 100 грама. Когато го претеглил, видял, че маслото е по-малко от 100 грама и се ядосал. Когато почувства, че е бил измамен, той реши да заведе фермера в съда. Когато съдията попита фермера в съда за начина, по който измерва маслото, фермерът отговори: „Уважаеми съд, аз съм беден човек. Нямам никакви точни измервателни уреди. Но аз имам везна. Съдията попита фермера дали е използвал тази везна, за да измерва маслото. Тогава фермерът обясни подробно: „Уважаеми съд, много преди този пекар да започне да купува масло от мен, аз редовно купувах от него хляб, който тежеше точно 100 грама. След като купех хляба, го поставях на едната страна на везната и му давах същото количество масло, измерено по този начин.“ Затова, ако пекарят получава по-малко от 100 грама масло, той също не ми дава хляба в количеството, което е обещал. Поуката от тази история е, че каквото дадеш на другите, точно същото ще получиш обратно. Ако се опиташ да измамиш другите за това, което си им обещал да дадеш, то и ти ще получиш в замяна единствено измама.